Здравейте, приятели! Месец март, новият авторски коктейл на Alejandro Label идва с името Dolce Paradiso или Сладък край в чаша hot drink, около 10 мл Мари Брезар Амарето бадемов ликьор, след което безалкохолен ликьор на Монин, който е ноизет лешник, около 10 мл, и най-важната съставка Salt and Comfort и уиски ликьор, много интересен, с аромат на праскова, канела, портокал, добро съчетание. От него слагаме около 15 мл, след което предварително сме затоплили на парата мляко, което изсипваме върху съставките, и последната част от коктейлът, за да оформим неговия вкус, една доза Молинари кафе, което е с аромат на лешник и шоколад. Изсипваме бавно и така оформяме горната част на коктейла. Гарнираме с бита сметана. Така оформяме и горната част допълваме с топинг шоколад, течен шоколад, каквото имате под ръка, и двете съставки ще свършат добра работа, добре изглежда. И една доза кафява захар. Тя е напълно достатъчна, за да подчертае сладкия вкус на коктейла. Изсипваме отгоре. И това е коктейлът Dolce Paradiso. Един сладък живот, събран в една чаша. Надяваме се да може да си намерите всички тези съставки и най-вече Salt and Comfort, защото това е един ликьор уиски, който е просто уникален и добре се съчетава с другите съставки на Амарето и на ноизет. И това е Dolce Paradiso от Alejandro Label, първият за месец март авторски коктейл на Alejandro Label. На здраве, и това е от нас.